Здравейте хора, вие днес сте с Боряна Михайлова и ще поиграем Майнкрафт. Разбира се, съжалявам, трябваше да отворя другия Майнкрафт. Лошо, така. Добре, някъде така, тук, да не мога да ме виждате хем. Днес ще играем в село, да ви покажа колко съм напреднала. И с неочаквано чакам да стане нощ, за да се бия малко с селяни и такива преподобни. Вижте какво съм направила. А в честа, само извинете малко да я мърдна насам, за да може хем да ме виждате. Това е в честа, тая отваря, когато се бих с един там вилиджер ли, там значи тия каските паднаха от него, а пък ябълката аз си я направих. Друго какво ми... Другото вече си е даймонд, който съм го изкопала, което вие го знаете, и от този даймонд аз съм облечена така. Ако искате, ще го пусна така. Ето мен. Мале. Така е малко трудно, но поне ме виждате. Така. Мале. Или пък така. Да. Така е малко по-добре. Добре, сега ще ви покажа тук как ми изгоря моята къща. Гледайте как ми изгоря къща, само често ми остана вътре. Тук ми е пещерата, която изкопах нещата. Тук ми останах картофите. Сега се подготвям за това, за боя с зомбитата. И сега, преди да започна, преди да са дошли, ще си сложа на моята къща айрон врата, защото миналия път едно зомби в старата ми къща, не в това село, ами в другото, ми беше разбило вратата и там такова. И като ми беше разбило вратата, си обикаляше вкъща, а пък даже ме я запалиха, бях пуснала от тия, нали знаете, като белите призраци, нещо като бял призрак, който като дъхне и ти пали всичко. И ми беше запалил къщата, понеже ги бях пуснала и такива. И беше страшно. Всичко ми изгоря, дето го бях събирала толкова години. Не години, ама айде месец. Месец това. Така че вземи всичко, което е най-важно. Това го оставяме тук вътре. Това, не, едно ми трябва пак. Взема вратата. Айде бързо, че стана нощ. Бързо! Преди да се е случило това, което не искаме да се случи. Остава. Така. Супер, стана нощ. Нека търсим зомбита. И каквото има. Само да видя на коя степен съм ги пуснал на крайната. Добре. Защото като са на крайната, ти идват всякакви видове, а идват само нормално. Аз търся и такива зомбита. Дето имат и... това е отблъскваща. Мръсниците, дей, бъде. Ко ме биеш, бе? Педерас мръсни. Добре, изтегнал той да ме бие.
Айде. Мъртни се. Я да видим тя колко е силна. Не е толкова силна. Предпочитам си моята броня, дето си имам. Така. Тази е много силна. Така. Зомбита! Елате! Които и да сте. Само да не дойде оня белия дух, че вече... Че той ще ме пожари, ама до... Но паече. Ела сега да си поговорим ние двамата с тебе. Аз май не си след мрежичка. Карай. Зомби. Зомби! Така... Като намеря някое друго сега, като намеря някое друго зомби, ще ви покажа. Ето бих се още с такива и получих доста такива неща. Малките обаче зомбите са много бързи и силни. И ако нямаш броня, докато се осъзнаеш, си убит. Те са 1000 зомбите да ме нападнат, с тази броня нищо не мога да ми направят, защото те и да ме удрят, то нищо не ми става на сърцето. Само че явно нещо се случва, щом моето ми сърце. Явно бронята ми намалява, я да видя. Да, там дето е най-важното ми е намаляло. Трябва да потърся за ново. Трябва да има нужда от храна. Малко. Обаче странното е, че изобщо не ми съшва меч. То така, защото за какво си направих, като вземам мечове? Като те изобщо не свършват. Крипърче. Да си поговорим, мати писи. Оп. Мали, той погръмна. Майко! Как погръмна, аз дори не го ударих. Гати. Нещо. Той е крипър, като Explosion TNT. Добре, хора. Че нещо ме напада. Това беше всичко за днес. Следващия път, когато ще се борим срещу нещо по-голямо и по-огромно. Това беше всичко от мен. Чао!